Здравейте! Представям ви софтуер за общопрактикуващи лекари BetaGPR2. В този видеоурок искам да ви покажа как можете да издадете съпътстващи амбулаторния лист документи, като рецепти, направления, болнични и така нататък. След като сте си избрали пациента и неговите данни са заредени на амбулаторния лист, можем да продължим с издаването на рецепта. Номера на рецептурната книжка и нейната дата се зареждат заедно с данните на пациента, т.е. те се изписват ето тук. Ако по някаква причина има нова рецептурна книжка, съответно нова дата, достатъчно е да напишете нейния номер тук и датата съответно, след което да запишете заедно с този бутон. Важно при издаването на рецепта е да не забравяте, когато започвате да пишете, да натиснете този бутон за добавяне. Нейният номер следващ, който е в номерацията, се изписва, а тук може да изберете диагнозата, за която пишете рецептата. Тук в този списък падат само диагнози, които са посочени за рецептурна книжка, в случай 11.9. В това поле можете да напишете на ЗОЛК кода, ако го знаете и го изписвате често, но можете да го изберете от този бутон за търсене, когато го натиснете. По подразбиране се зареждат медикаменти за посочената диагноза, в случай 11.9. Естествено, може да търсите по НЗОЛК код, по наименование на медикамент, можете да пресортирате списъците, като чукнете върху заглавената лента, съответно по код и така нататък. В момента, в който си намерите лекарството, медикамента, посочвате го и тук отдолу ще намерите на какъв тип рецепта може да го изписвате, за какви диагнози и съответно други медикаменти от същата химиотерапевтична група. Тук в тази част се виждат цените на заплащане по каса. Ако сме си избрали медикамента, е достатъчно да кликнем два пъти върху него и той ще се зареди в полетата за първи медикамент на рецептата. Ако искаме да променим количеството или дозировката, просто трябва да коригираме стойностите. Тук нататък софтуерът ще преизчисли броя на дните, за които той е достатъчен. Ако искате да направите генерично заместване, трябва да маркирате в тази опция. Ако искаме да изпишем тройна рецепта, достатъчно е да изберем от списъка тройна, вследствие на който се появяват полета за трите отрязъка на една тройна рецепта А, Б и С. Ако сме приготвили правилната сигнатура и дозировка, достатъчно е да копираме с този бутон по трите вида отрязъци. Естествено, ако искате някой от отрязъците да има различна дозировка или сигнатура, можете да ги директно изпишете, като промените стойности в съответните полета. По същия начин може да процедирате и с следващите две лекарства в една рецепта. Избирате диагнозата, изписвате кода или го търсите от бутона и съответно копирате, ако е тройна рецепта. Ако е единична, можем отново да се върнем пак така и да продължим с следващото лекарство. Ако няма какво повече да изписаме, достатъчно да натиснем бутона запис, след което тя се пренася в този списък с този номер. Тук ще се заредят всички рецепти, които вие сте издали в амбулаторния лист за този пациент. Тоест, ако ние сега добавим още една рецепта тук и я запишем, тя ще попадне тук в този списък. Можем да разгледаме вече издадена рецепта или да я коригираме, като изберем с клик върху този ред и натиснем бутона за редактиране или просто да я видим. Няма нужда непременно да я редактираме, но просто искаме да видим какво сме изписали. Естествено, можем и да коригираме, след което ако натиснем бутона запис, тя отново се връща в този списък. Ако искаме да я изтрием, достатъчно е да натиснем този бутон за изтриване. Тук има още един таб, в който можете да изписвате обикновена бяла рецепта, когато
искате да изпишете медикаменти не по каса, достатъчно е да опишете свободен текст медикамента, както го изписвате на една обикновена бяла рецепта. При натискане на този бутон печат, софтуера ще отпечата, като я оформи с вашите данни и данните на пациента. Освен по този начин, разбира се, рецепта може да издадете много по-бързо, като направите повторна, освен от повторен амбулаторен лист, когато изберете преглед, който има рецепти и чукнете копиране, ето така, тогава се копира амбулаторния лист, а ако има рецепти в него, те се записват под нов номер, без да има нужда вие да битвате каквото и да е. Другия начин е да чукнете тук в картона и да видите какви рецепти има издадени на този пациент и да решите, че примерно искате да повторите ето тази рецепта. Достатъчно е да чукнете с десен бутон върху някой от редовете на лекарствата, ето така, и с ляв копиране. Така тази тройна рецепта автоматично се е записала и е попаднала в списъка на вече издадените рецепти под следващия номер. Ако искаме да я видим, достатъчно е да чукнем ето тук върху този бутон и ето виждаме какво е изписано по тази рецепта. Можем, разбира се, нещо да променим, а може и просто да я потвърдим и отново да я запишем. Дори да не я потвърдим, тя вече е записана и стои в този списък. Искам да обърна внимание, че тук има един бутон, който прави проверка по редица критерии, които са важни при изписването на медикаменти, особено за касата. В смисъл такъв, че тук ще ви провери да не изпишете повече от един медикамент за една и съща диагноза. Ще ви провери дали не изписвате по-рано от срока, за който е била изписана последната рецепта, т.е. да изписвате по-рано. Ще ви провери дали не можете да изпишете по-малко опаковки и ред други проверки, които ние сме заложили. Естествено, дори да не натиснете този бутон, в момента на запис, ако има някакъв такъв проблем с някоя от тези проверки не минава, програмата ще ви изведе съобщение и ще ви попита дали сте сигурни, че искате да запишете рецептата въпреки всичко. Тя ще ви даде тази възможност, но естествено е хубаво ви да обърнете внимание на съобщението. Особено важно е, когато правите повторна рецепта от картона на рецептите, защото много често тогава се пренася рецепта по-рано, отколкото е правилно да се изпише, примерно няколко година по-рано. Така, това е в тази част за рецептите. След това искам да ви покажа консултите, които са сравнително лесно за оформяне като документ. Чукваме на лентата за консулти и от бутона за търсене избираме необходимия ни специалист, примерно кардиология. Чукваме 2 пъти и той се пренася като първо направление с пореден номер. Ето тук. Специалност, вид тук може да промените дали е стандарт или извън. Типа му може да промените тук. А диагнозата идва от диагнозите на амбулаторния лист. Естествено, ако имате повече диагнози, те ще се подредят тук. В случая винаги взема водеща диагноза, но ви, ако имате повече диагнози, може да я промените. Естествено, може да добавите следващо направление по този начин и така, колкото са ви необходими. Искам да обърна внимание при издаване на документите. Тук има един символ, който в случая, примерно тук на МДД-тата е с червен минус, тук е с зелен ОК. Това означава, че всичко в тази част е наред. В смисъл, попълнили сме всичко каквото трябва и няма нужда нищо повече да се доправя. Но ако е тук такъв символ, като този, означава, че нещо е почнато и не е довършено. И в този случай бутона за запис обикновено е недостъпен. В случая, например, тук с медицинските данни имаме диагноза, но нямаме по-скоро тук нямаме анамнеза. Ето, примерно, можем да изберем някаква или обективно състояние, което, примерно, може да бъде ето това. Вследствие този бутон става достъпен, а тук знака се смени на ОК. Това важи за всички такива ленти с документи, т.е. там, където имаме някакви данни написани, лентата става бледо-жълта.
Когато всичко в тая лента е попълнено както трябва, е с зелено ки. А ако има някаква недопълнена данна или нещо некоректно, винаги има удивителен знак. Ще продължим с другите документи в следващия видеоурок.